Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars, ще направя видео как свалям 6 мегабокса и 18 стардроп. Бая време ги събирам, така да не ми всяко ще ми са падне. Първото е супер реал, второто е супер реал, третото е супер реал. Пак супер реал. И реал. Пак супер реал. Вау, епик. Вау, реал. Супер реал, вау. Реално, хора. От нормалните стардропове няма да има лесно. Ами дай ми легендаря. О, хора, пада ми се Джонейт и събирах всичките митик браулери. Пет неща. Първият бокс. О, има нещо. Скина на Джеси, Dragon Knight Джеси. Четири неща, тук предполагам, че няма нищо, освен 300 блинк. Този път и тук няма нищо. Шест неща, хора. Краля опримо. Има още нещо, я да видим. Рудо примо. Два скина в инбокс, това беше. Добре, сега от 6 мегабокса 3 неща, като се сетите, това е много добре, така че чао, започваме за сега. И така.